Генеалогията на дадена група хора винаги е била обект на голям интерес. Проучването й описва характерните особености на тези хора. През цялата история са съществували обяснения относно предците на народите. Религиозните обяснения заемат видно място сред тях. Библията е водеща в това отношение, тъй като в нея има цяла глава за генеалогията на различните народи. Тази глава се нарича Таблица на народите в книгата Битие. В нея много подробно са обяснени предците на хората от различните региони на съвременния свят. Това включва азиатците, европейците и жителите на други части на света. Различните тълкувания на тези откази от Библията предполагат произхода на европейските народи от една линия потомци. Европейският народ, както и всяка друга раса, произхожда от един човек и неговото потомство. Библията обяснява това със следните думи. Това е разказът за Сим, Хам и Яфет, синовете на Ной, които сами имаха синове след потопа. Синовете на Яфет – Гомер, Магог, Мадай, Яван, Тувал, Мешех и Тирас. Синовете на Гомер – Ашкенас, Рипат и Тугарма. Синовете на Яван – Рафат и Рафат, Елиша, Тършиш и Кити и Руданците. От тези морски народи се разпръснаха на територии по родове, в рамките на своите народи, всеки със свой език. Битие. Това родословие обяснява предците на съвременните европейци. Връзката им с библейския разказ представлява голям интерес, тъй като това допринася и за тяхната история и култура. Ето защо е полезно да се разгледат религиозните разкази за произхода на европейците и да се проверят, като се приложат на срещни засечки, за обогатяване на знанията ни в тази област. Вероятно най-прогресивните хора на съвременния свят, европейците, са потомци на Ноевия син Яфет, споделя Библията. Според този разказ, когато след големия потоп повечето от хората загинали, синът на Ной Яфет завел потомството си в южните крайбрежни части на днешна Европа. От тези места, като например днешна Гърция, потомците на Яфет се преместили в континентална Европа и се заселили там. Това звучи логично, защото в цялата история първите заселвания на която и да е група хора са били в крайбрежните райони, а след това селищата са се разширявали към други територии. Разширяването във вътрешността на Европа не е било по-различно. Въпреки че Ной имал и други синове – Сим и Хам, именно Яфет се смята за единствения прародител на европейците. Трябва да се отбележи, че Яфет е имал 7 сина и не всички от тях се смятат за прародители на европейците. Например, Мадай се заселил в района на днешен Иран и Близкия изток. Персийските земи в миналото са били местата населени от потомците на Мадай. Трябва да се има предвид, че тълкуването на Библията и връзката й със съвременните земи се прави от религиозни учени християни, които имат опит в изучаването на религиозните текстове и знаят как да изваждат детайлите от него. Обсъждайки синовете на Яфет, които са се заселили в европейските земи, на първо място е Гомер. Той се смята за основател на различните европейски народи в съвременния свят. Той имал трима сина с имената Ашкенас, Тогърма и Рифат. Ашкенас се смята за баща на германските раси в Европа. Той се свързва и с еврейските общности в Европа. Историческите сведения и археологическите факти подкрепят библейското обяснение. Ричард Елиот Фридман, известен библейски учен, допълнително подсилва историческия контекст на това обяснение. Другия син на Гомер, Тогърма, също се смята за прародител на някои региони на Европа. Твърди се, че той е родоначалник на някои части на съвременна Турция. Този внук на Яфет се заселва в югоизточната част на Европа и започва рода си там. Библейският разказ за това се подкрепя и от Валтер Брюгеман, богослов и изследовател на Стария Завет. Той е писал обширно върху Битие и свързва произхода на тази част от съвременна Европа с внука на Яфет, Тогърма. Вторият син на Яфет, който се свързва с европейците, е Магог. Той се тълкува като родоначалник на някои региони на Източна Европа. Тези места включват днешна Сърбия, Хърватия и Словения. Както може да се види, тези региони имат за свои жители славянски народи. Джон Уолтън е старозаветен учен, който е работил много, за да установи тълкуването на Битие и да го свърже с близките източноевропейски народи.
Именно той установява връзката на славянския народ с Магог. Вероятно синът на Яфет, който е допренесъл най-много за развитието на потомството му в Европа, е Яван. Той е прародител на европейците от всички народи, тъй като той е този, който е тръгнал от крайбрежните райони на Европа на юг. Той има трима сина – Елиша, Тършиш и Китим. Всички те се заселили в различни части на Европа и поставили началото на свои родове. Елисей се смята за прародител на днешна Гърция. От този крайбрежен регион неговите потомци мигрират в различни части на Европа. Тършиш, вероятно син на Яван, се заселил в далечните крайбрежни райони, като днешните Испания и Португалия. Той бил този, който населявал отдалечените земи и изследвал други места в Европа. Третият син на Яван, Китим, също имал голям принос за развитието на европейската раса. Той се заселил в европейските региони, свързани с Средиземно море. Съвременният Кипър и народите около Адриатическо и Егейско море се смятат за потомци на Китим. От тези региони техните потомци се предвижват навътре и изследват континентална Европа. Тъй като тримата синове на Яван се заселват в различни части на Европа, той се смята за истинския прародител на европейските народи. Гордън Уенъм, експерт по тълкуване на библейски иврит, е работил усилено именно за да установи, че европейците са потомци на Яван. Ако Яван се смята за прародител на крайбрежните райони на Европа, то Тубал, другият син на Яфет, е този, който е отговорен за развитието на европейската раса във вътрешността на страната. Той се заселва в районите на днешна Турция и части от източна Европа. Приписваните му региони са страни като България, Румъния и Албания. При внимателно вглеждане може да се види, че тези хора имат някои общи черти помежду си. Нахам Сърна, уважаван библейски учен, тълкува Тубал като прародител на хората от тези европейски земи. Мешех, братът на Тубал, не се е заселил твърде далеч от него. Той също се е тълкувал като баща на хората от някои региони на източна Европа. Тези региони включват североизточните райони, като например днешна Чехия и местата около нея. Това се тълкува и от глава 10 на книгата Битие. Така че тези части на света също са потомци на Яфет, сина на Ной. След като обсъдихме генеалогията на европейците, е наложително да проучим някои важни съвременни държави и как техният произход се отнася към библейското обяснение. Първата държава, чийто произход може да бъде проучен, е Великобритания. В Библията няма ясни сведения за произхода на британците, но редица религиозни учени смятат, че те са потомци на Тършиш, син на Яван, който се заселва в районите на Испания и Португалия. Предполага се, че неговите потомци са прекусили Ла-Манша и са се заселили в Британия. Historia Britonum, произведение от 9 век, посветено на историята на Британия, споменава този аспект от историята на британците. От друга страна, французите се смятат за потомци на Елисей, син на Яван. Той се е установил в Гърция и се предполага, че потомците му може да са пътували навътре в страната и да са изследвали района на Франция. Няколко религиозни учени кимат в знак на одобрение на този аргумент. И така, французите също са потомци на Яфет. За съвременния германски народ се твърди, че е потомък на Ашкенас, син на Гомер. Той също се свързва с еврейските общности в Европа. Тъй като евреите традиционно са населявали Германия, този аргумент е логически свързан и оправдан. Освен това, германските раси в Австрия, Полша и Бохемия са потомци на Ашкенас, внук на Яфет. Италианците също са свързани с Яфет и неговото потомство. Свързани са най-вече с Китим, сина на Яван. Той е този, който се заселва в районите около Адриатическо и Егейско море. Следователно е логично италианците да се свържат с внука на Яфет. Съвременна Италия има брегове в Средиземно море, което е същият регион, в който се е заселил Китим. Така че съвременна Италия също е държава, чийто произход е обоснован от Библията. Руснаците също са свързани по някакъв начин с потомството на Яфет. Въпреки че няма ясни сведения за това, че синовете на Яфет са се заселили в руските земи, някои религиозни учени ги свързват с потомството на сина му Магог, който се е заселил в Близкия изток. Предполага се, че потомците на Магог може да са мигрирали в земите, които представляват съвременна Русия. Така че може да се каже, че руснаците също са потомци на Яфет, както се обяснява в Библията.
Цялата дискусия за генеалогията на европейците става актуална, когато се видят характерните черти на едни народи спрямо други в Европа. Например, славянските народи от Източна Европа имат сходства с руския народ. Този аргумент става валиден, когато знаем, че вече сме установили, че както руснаците, така и славянските народи са потомци на Магог. По същия начин, потомците на това от другият син на Яфет, като жителите на съвременна Турция и държавите Румъния, България и Албания, имат сходства в културата. И така, може удобно да се установи, че библейското обяснение за произхода на европейците съответства на фактите. Джон Голдингей е направил изчерпателна теза за родословието на Яфет и връзката му с историята и културата на европейските народи. Това допълнително подсилва обяснението на произхода според чертите на различните европейски народи. В заключение може да се каже, че Библията не само описва генеалогията на европейците, но и прави това обяснение логически обосновано. Тя представя Яфет като единствен прародител на всички европейци. Именно неговите синове мигрират в различни региони на континента и доразвиват европейската раса, както е известна днес. Някои от тях се заселват по бреговете на Средиземно море, а други мигрират в вътрешността на страната. С течение на времето тези братя разнообразяват целия континент. Днешните големи европейски народи също са потомци на Яфет, сина на Ной. Интересното в библейското обяснение е, че то съвпада с разказите и от други източници. Това прави тези разкази от Библията надежден източник, когато говорим за произхода на европейците. Какво мислите вие за нашата връзка с Ной и синовете му? Дали всички ние в крайна сметка не сме далечни роднини? Абонирайте се за канала, а ако сте жадни за още знания, просто си пуснете видеото, което го предлагаме отляво на екрана.